знам колко от вас така ме познават повече. Може би тези, които сме говорили, сме общували, знаят, че аз обичам да ходя за риба. Това е място, където така сред природата се чувствам добре. Да. И днес притчата, която ще ви представя, е рибарска. Нарича се притчата за рибарите. Без риба. Притчата за рибарите без риба. Имало едно време група хора, които наричали себе си рибари. И наистина в реките наоколо имало много риба. Всъщност цялата област била заобиколена от потоци и езера, които изобилстват с риба. И рибите били много гладни. Седмица след седмица, месец след месец, година след година, тези, които наричали себе си рибари, се събирали, говорили за своя божествен призив да ловят риба. За изобилието на рибата и за това как биха могли да я ловят. Година след година те внимателно дефинирали какво означава да ловиш риба. Защитавали професията на рибаря, заявявали, че риболова винаги ще бъде първостепенна задача на рибарите. Те постоянно търсили нови и по-добри методи и дефиниции за риболов. После казвали, както няма огън без горене, така няма риболов без ловене на риба. Те обичали лозунги като риболова задача на всеки рибар. Всеки риболовец е рибар, рибарската стража пред всеки рибарски клуб. Те спонсорирали скъпи национални, световни конгреси, за да дискутират по въпроса за риболова, да популяризират риболова и да слушат за всякакви начини на риболов, както и за нова риболовна екипировка, електронни примамки и най-последните видове стръв. Тези рибари построили огромни и красиви сгради, струващи милиони, и ги нарекли седалище на световния риболов. Призивът бил всеки да стане рибар и всеки рибар да започне да лови риба. Едно нещо обаче не прави. Можете ли да се досети какво? Не ходили за риба. Освен, че се събирали редовно, те основали борд, който да изпраща рибари по други места, където има много риба. Сякаш всички рибари били единодушни, че е необходим борд, който да насърчава рибарите да бъдат верни в ловенето на риба. Бордът се състоял от хора, които имали велико видение и смелост да говорят за риболов, да дадат дефиниция на риболова, да пропагандират идеята за риболов, особено в по-отдалечените потоци и езера, където живеела много риба с различни цветове и видове. Бордът наел персонал и назначил други специални комитети, които да проведат дори още повече събрания, за да се даде дефиниция на риболова, за защита на риболова и да се реши кои нови потоци трябва да се вземат под внимание да бъдат посетени за риболов. Но персоналът и членовете на комисията не ловели риба. Скъпоструващи, приятни, удобни, съвременни центрове за обучение били изградени, за да се научат рибарите как се лови риба. През годините се предлагали много курсове за изучаване на нуждите на рибата, естеството на рибата, къде да намерим рибата, психологическите реакции на рибата и как да се приближим, за да хвърлим стръвта по-близко до рибата. Онези, които преподавали, имали докторати по риболов, по рибология, но самите преподаватели не ловели риба. Те само преподавали за риболов. Година след година, след досадно обучение, випускниците получавали свидетелство за риболов. Те били изпращани да ловят риба на пълен работен ден до отдалечените водоизточници, които са пълни с риба. Някои от тях прекарвали доста време в пътуване, в изучаване на историята на риболова, посетили далечни места, където патриарсите на риболова хващали риба през миналите векове.
Те хваляли тези верни рибари от миналото, които им предавали идеята за риболов. Нищо повече. Рибарите изградили големи издателски къщи, за да издадат наръчници по риболов. Пресите работили денонощно, за да печатат материали за методите на риболов, риболовната екипировка, програми за насърчаване на събрания, на които да се говори за риболова. Било създадено специално бюро по въпросите за риболова. Мнозина, които чувствали призива към риболов, откликвали и били изпратени да ловят риба, но както рибарите по родните места, те се занимавали с най-различни други дейности. Построили водни централи, които да изпомпват водата, с трактори прокарали нови пътища за рибата, създали различни видове оборудване, за да пътуват тук и там и да разглеждат развъдниците за риба. Други казвали, че искат да станат част от партията на риболовците, но се чувствали призвани да подготвят нова риболовна екипировка. Други, че почувствали, че тяхната работа е да се отнесат добре с рибата, за да може тя да се разпознава между добрите и лошите рибари. Други пък смятали, че ако позволят на рибата да се разбере, че са едни много мили, сухоземни съседи и ако й покажат колко, че те са, всъщност рибарите са едни мили, сухоземни, добри съседи на рибата, и ако покажат колко са любящи, внимателни, това би било напълно достатъчно. След едно вълнуващо събрание на тема необходимостта да се лови риба, един млад мъж се тръгнал от събранието и отишъл да лови риба. На следващия ден той докладвал, че хванал две много важни риби. Младият мъж получил почести заради отличния си лов и му били уредени срещи с всички големи рибари в цялата страна, за да им разкаже както е постигнал това да лови две много важни риби. Той станал толкова заед, че в крайна сметка спрял да ходи да лови риба, за да има повече време да разказва за своите постижения на другите рибари, как ловил две важни риби. Направили го член на генералния борд на рибарите заради изключителния му опит. Истина било, че много от рибарите правили жертви и се справили с различните видове трудности и проблеми. Някои живеели близо до водата, всеки ден понасяли миризмата на умрялата риба. Те трябва да понесат подигравките на някои, които им са присмивали заради техните риболовни клубове и заради факта, че твърдели, че са рибари, а в действителност никога не са ходили на риба. Посветените рибари се чудили на онези, които чувствали, че нямали голяма полза да се посвещават на седмичните събрания, на които се говорило за риболова. В края на краищата, те следвали господаря, който им заявил: следвайте ви и аз ще ви направя ловци на човеци. Представете си колко наранени се почувствали някои от тях, когато един ден човек, който не бил рибар, казал, че онези, които не ловят риба, всъщност не са никакви рибари, без значение какво твърдят. И прозвучало наистина вярно. Рибар ли е човек, който година след година не лови риба, последовател ли е някой, ако той не лови риба? Как ви прозвуча тая притча? Разбира се, схващате иронията. Кой стои зад рибите и кой стои зад рибарите? И кой трябва да провежда риболова? Братя и сестри, ако църквата е институционализирана, т.е. тя стане една институция, която се върти около програмите вътре в църквата, няма да бъдем добри ловци на човеци. В Матей 4 глава, 18-19 стих, Исус вижда рибарите и това е първият призив, който отправя към тях. Оставете всичко това, елате и аз ще ви направя ловци, истински ловци на човеци.
декларацията, че сме ловци на човеци, не е достатъчна. Не е достатъчна. Често си давам сметка, че в църквата правим твърде много обучения. Твърде много говорим. Но това не ни прави пак ловци на човеци. Не, че няма място как да се обучи един човек. Когато един човек реши да стане риболовец, той трябва да изучи някои от техниките. Той трябва да разбере как се случват нещата, за да има успех. Това е съвсем правилно. И всеки, който иска да се развива в някаква област, трябва да се обучи първо в тази област, за да бъде ефективен. Но това, което не бива да става в църквата е ние само да се обучаваме, без да го практикуваме. Вчера брат Пламен прочете един много хубав цитат в тази област, че всъщност всеки, който се моли за успех, а не практикува, след времето ще спре да се моли. Това ще се случи. Защото молитвата за успех в мисионската дейност наистина развива всеки един от нас, ако тя е свързана с желанието после да отидем. Господ казва, аз ще подействам, но нали ти трябва да направиш крачката. И когато ти направиш крачката, аз ще подействам, за да ти дам опитност, да те насоча, да ти дам хора, с които ти да се свържиш. Не е достатъчна молитвата. Не са достатъчни обученията. Не са достатъчни насърченията. Не е достатъчно само ходенето на църква. Би трябвало в нашето съзнание да разбираме, че поклонението на Бога в събота е само начин, който да ни зареди с силата, която да използваме през седмицата, да бъдем негови свидетели. Теоретизирането на християнството, братя и сестри, е страшен бич. Просто често хората са уморени от ежедневието и биха искали да чуят нещо от християнството, но да го практикуват, да дадат себе си, време, талантите, за да могат да спечелят хора за Христос. Това е нещо, което ще накара Светия Дух да продължи да работи с всеки един от нас. Тази притча на мен поне ми говори страшно много, защото всъщност човека, който е писал, просто е сменил имената. Спокойно, вместо риби, какво можем да сложим? Човеци. Вместо рибари? Християни. Църковни членове, каквото искате. И ще звучи пак абсолютно актуално. Мисионските. Всичко може да бъде сложено. Да. Всяко нещо, което само се теоретизира, без да се практикува после, без да вложиш усилия ти да отидеш там, където са рибите, за да хвърлиш върцата, за да ги хванеш, няма да има никакъв успех. Затова и тази притча звучеше малко иронично, защото тя трябва да ни накара да някакси да се жегнем отвътре, да жегнем нашите църкви, когато се отидем в местата, откъдето идваме, за да можем да насърчим хората да не бъдат просто теоретици в християнството. Християнският теоретик не е християнин, т.е. времето ще отпадне от вярата. Бог ще спре да работи чрез Светия Дух с него и когато това стане, той няма да има опитност, няма да изживява опитности. Силният християнин е този, който в ежедневието реално се сблъсква с силата на Святия Дух, работи чрез нея и после Господ му дава, отваря врати, му дава опитности, които те да бъдат разказвани, да бъдат за насърчение. Имаме най-великият учител по риболовство на човеци. Най-великият пример. Това, което ние виждаме в неговия живот е, че когато го попитаха, може ли да вървя след тебе, той отговори, лисиците си имат леговища, небесните птици гнезда, но от работа за спасение на човешки души, човешкият син няма къде глава да положи. И по този начин той показваше, че проповядването трябваше само да насърчи тези, които го слушат, и той практически после показваше какво означава да търси човешки души. Да е там, където са хората. Дори да са вирници, дори да са отхвърлени, всеки, който искаше да го слуша, намираше внимание в него и той можеше да работи с него за спасението на неговата душа. Това, което сме говорили с колегите в отдела, често е именно това професионализиране на църквата. Не бива църквата да стане нещо, което е рутинно.
Отиваме на църква, слушаме проповед, изкритикуваме или похвалваме пастора и си отиваме. Това не е достатъчно. Никак не е достатъчно за душата на никой един от нас. Когато отиваме на църква, това е място, където ние взимаме силата, която не трябва през седмицата да бъдем ловци на човеци. И бих се помолил в този дух, когато сега се молим, Господ наистина да ни накара чрез Светия Дух да не теоретизираме нашата вяра. Теоретизирането на нашата вяра е убийствено за самата вяра. В смисъл, ни теорията трябва да я познаваме, но тя трябва да ни доведе до същността. Теорията е дадена, за да покаже какво е практиката, а не е дадена, за да е основна на всичко. Ние трябва да се задържаме на това ниво. Когато се научим какво трябва да направим в църквата и да получим силата от Бога, насърчението, един такъв лагер получаваме насърчението, после трябва да го практикуваме. Бог да ни благослови за това и в днешния ден. Ще ви поканя да се разделим пак на групи. Нещо, докато говориш, аз сетих полука от моя живот за опасността да плашим рибата, който е рибар, сигурно знае как може да я плашиш. Да, не може. И аз имал съм грешката, която съм направил, когато един човек от друга църква почва да споря с него и той му блокира и аз викам, съжаление, изтървах един приятел. Това е грешката, която направих. И другото пък да почнеш